Болят ви краката при ходене, но като спрете, болката изчезва. Това може да е съдов проблем, а не ортопедичен. Периферната артериална болест е състояние, при което артериите на краката се стесняват или запушват. Най-честата причина е атеросклерозата, натрупването на плаки по съдовете. Когато артериите се стеснят, кръвта не достига достатъчно до мускулите. Това означава по-малко кислород и хранителни вещества за тях. Най-характерният симптом е болка при ходене, която изчезва в покой. Това се нарича интермитентно накуцване. В по-напредналите стадии може да има студени крайници, рани, които трудно да зарастват, болка дори в покой и промени по кожата или ногтите, промени в чувствителността на крака. Основните рискови фактори са тютюнопушене, диабет, висок холестерол и високо кръвно налягане. Това не е само проблем на краката. Периферната артериална болест е израз на генерализирана атеросклероза, т.е. повишен риск и от инфаркти и инсулти. Колкото по-рано се открие, толкова по-добре може да се контролира. Ако темата ви засяга, линковете са в описанието.